Здравейте от The Cooldown Room, аз съм Крис. Аз съм Стан. Приключи сезона след Гран При на Абу Даби. За едни това е щастие, нашите половинки, за други като нас е тъга. Да, абсолютно не най-дългия, по-скоро сезона с най-много състезания в календара, 23 общо. Да, 22 изминаха, едно беше отменено, Да, едно по беше календар отменено, 23. но по календар 23 състезания. Да. Много или малко бяха според те? От гледна точка на фен са си малко, то винаги са ни малко на нас, защото обичаме да гледаме формула всяка седмица. Обаче от гледна точка на пилоти, на логистика, на пилотите, на всички, които работят за отборите, това са по 700 човека с собствени семейства, с собствен живот, това е брутално за тях, защото пилотите, ние друг път сме говорили, пилотите пътуват, отиват 3 дни и така нататък, изкарват си състезанията, тренировките и си прибират. Но за другите вече... Направо имаше седмици, които не знам, другото, което и още преди сезона да започне се коментираше как има състезания в Европа, после отидат в Австралия, после отидат в Саудитска Аравия, те целият свят просто го правеха за по 2-3 дни, обикаляха целият свят тия хора, с техники и всичко. Лудница наистина, за да може да се възползват от всичко, нали, за да може да се осъществи всяко едно състезание, защото това са пари. Общо взето, да, като фенове, колкото повече състезания има, дори да не спират, не е така, въпреки че ако си спомниме, то няма как да си спомним, но в миналото имало сезони по 10 състезания, нещо от цялата, нали? Някои от печелившите години на Аскари, например, мисля, че са 8 състезания. Да, и стигнахме от 23. Въпрос е, трябва ли да има таван, защото, примерно, Формула 1 се развива, много държави могат да кажат, ние искаме да направим писта, искаме да имаме участие в календара, да станат 24, 25, 26, вече къде според тебе? Според мен вече сме ударили максимума, не знам, те мисля, че говореха, че ще сложат някакъв таван от 25 за сезон най-много, защото наистина логистиката е много трудна. Така че до там ще го докарат някъде според мен. До 25 състезания и това ще има максимум, защото не го виждам. Има 52 седмици в годината, ти трябва да имаш 3-4 седмици пауза през лятото, един месец и зимата, така че... И другото, което е, увеличавайки се броя на състезанията, това означава, че тази кола ще понесе още повече изпитания, нали, самата кола. Съответно, според мен трябва да се увеличат и да се регулират и броя двигатели, които се използват. Всичко това трябва да се вземе под внимание, защото знаем, тази кола се кара на пълна мощност, на всичко на лимита и съответно много части се развалят, съответно се превишава и по-лесно така бюджета. Със сигурност това е така. Те може би ако дигат състезанията, ще трябва да дигнат и процентно бюджета, процентно... Те много неща върват заедно с това. Да, имат много неща. Да много го мислят, ама според мен това ще е максимум до 25 най-много. Не виждам просто... Със сигурност, даже някой от пилотите наскоро спомена, че Америка максимум трябва да е 3 състезания. Колкото искат да го развият, не мисля, че там имат нужда от точно. Няма смисъл, даже за мен Майами е излишно. Майами наистина е излишно. Вегас ми хареса. Да, малко по-добре. Вегас по-добре се развива в Вегас, отколкото се развива Майами. Аз съм на това мнение. Не знам вашето мнение, споделете го долу в коментарите. Вегас или Майами е по-добре да остане. Кота със сигурност искам да остане, защото със сигурност Остин трябва много, много красива писта и там действително има фенове на Формула 1. Да, те там се научиха вече, че Формула 1 си е класика там и стана си традиция. Пистата е за по-старите фенове от Формула 1 не е улична писта, просто интересна е. Там феновете са виждали за последно Кими Райконен да стане световен шампион. Все пак, смисъл, това е писта, която трябва да си има. Въпросът е, че за мен Майами не носи нищо като усещане, нищо като интерес, просто в сравнение с Вегас, въпреки че беше първа година за Вегас, имаше излагации, там говорихме по-предния епизод за шахти, махти, там всичко. Въпросът е, че състезанието между хотелите, между казината, в смисъл някакси ефектно е. Сигурно се опитват да го направят там сега, както знам, американците, за тях шоуто е най-важно, особено пък във Вегас, там с всички светлини, всички така се опитват да го направят. За мен също трябва да остане Вегас, ако трябва да останат две, примерно, Майами да отпадне. Например, Абу Даби, който състезание ще коментираме сега след малко, аз тази писта в Абу Даби, дори с подобренията от последните 2 години, опита за да се направи по-атрактивна с повече изпреварване, пак за мен не се получават. Пистата е много красива. Тя е красива, да. Много
Как да кажа, аз лично тази писта, за мен ще я свързвам с 2021 година. Просто това, което се случи тогава, стана на тази писта и за мен тя остава по един или друг начин в историята в Формула 1. Това ще им помогне много за евентуално оставане по-дълго в календара. Да, просто има си чара, смисъл, да, тя е последна писта в календара, тя самия договор върви така на Абу Даби. Най-скъпо са, извинявам, ще прекъсвам, пистите за края на сезона. Пистите и в началото, тези това и Бахрейн взеха първото състезание от Австралия. Аз лично нямам нищо против пистата в Абу Даби, обаче само да кажа за лимита на състезанията, за мен е малко или много като фен, аз искам да има повече състезания, обаче при по-малък брой състезания, да речем 18 или 19, чакането е по-голямо, съответно хайпа се образува си по-голям хайп абсолютно. За всяко състезание, докато пренасищането от състезания, ти си кажеш, да, много яко всяка седмица ще има състезание или през 2 седмици ще има състезание, обаче не се образува такъв хайп, защото... Да, то става, както, например, много се поставяме с идеята за подмяна на Шампионската лига, която най-вече се случи във футбола, за да се направи една суперлига на Европа, в която да са най-добрите 20 отбора. И ти като гледаш всяка седмица само тези отбори, нещо подобно на NBA, примерно, и то ти омръзва в футбола. Да. То ще ти омръзне, ти не мога да гледаш всяка седмица наситено с зверските мачове и така нататък, защото в смисъл, да, трябва да си изчакване, трябва да имаш време да озрее това, да очакването. Както каза Макс Верстапен, например, само че той е в по-малък мащаб, по-тесен за спринтовите състезания, каза, като има спринтове, ти така ти се губи тръпката за неделя да чакаш състезанието в неделя, ти още в събота разбираш как са съпоставени силите, кой отбор, кой има шанс, кой няма и малко си губи тръпката за неделя. Абсолютно, така че общата картина също така изглежда, ако са повече състезания. Да. За мен е перфектното е 20 състезания, но това си е мое мнение. 20 състезания ми звучи кръгло число, хубаво, балансирано по средата. Да, общо взето, който иска, нека си изкаже мнението в коментарите. Да, кажете долу и вашето мнение. Аз искам само да добавя едно изказване на Хамилтън, който каза, че няма да се откаже от спорта, докато не види състезание в Африка. Той има писта в Африка. В Южна Африка има хубава писта, да. Спомня името, как се казваше. И аз не съм сигурен на 100%. Със сигурност си го спомня, но да, има писта в Африка, в Южна Африка. Като изобщо не е невъзможно, въпреки че примерно една хубава пистата в Малайзия, не се използва, пък е много хубава писта. Има една писта, която не е хубава във Виетнам. Да, там я видя. Тя много странна писта. Въпросът е, че има писти по целия свят. Просто календара трябва да прецени къде и кои писти би искал да използва. Не, идеята на Хамилтън е хубава са. Те на всички континенти има, освен на Африка, състезания. Така не, че се развива вече много. Спорта като цяло става зверски глобален, така че нищо не пречи да имаме състезания в Южна Африка, например. Да, абсолютно. Абсолютно аз нямам нищо против това, защото това ще се превърне в едно екзотично състезание, така да кажем. Интересно, нали? Просто фокуса последните години беше в Щатите и извън това почти не е мислено. Но да, има много хубави писти. Много хубави писти по целия свят има и могат да бъдат направени и общо взето... Ще извади пари. Да. Но за сметка на това, иначе пък доста писти в Европа, например, както сме свикнали, че формулата в началото, преди особено 15 години и повече си е горе до европейски спорт и писти като Хокенхайм, като в Австрия пистата Red Bull Ring е много по-трудно финансирането там, защото той идва от държавата, идва от общината. Не е както примерно в Бахрейн, в Катар да идват пари, потокът от пари не спира там. Да, от Саудитска Арабия там парите не спират. Дори да се води държавно, там парите не спират. Да. И те много по-лесно взимат тези състезания на фона, например, че изгубихме състезание в Германия. Абсолютно. В Германия за мен е задължително да има състезание, просто защото Германия е състезателна държава. Да, това е традиционна държава, която... Другото, нали, тя и Финландия е традиционно състезателна държава, те са силни в ралицата. Ама там е малко по-трудно да направиш писта за Формула 1, докато в Германия никой няма оправдание. В Германия имаш над 10 световни титли в Формула 1, така че... Ама това не сме ние хората, ние само много коментираме, не сме хората. Да, ние сме добре, да се върнем на Абу Даби, че ние обичаме така да... Последно състезание, последен подкаст смисъл за сезона, но не последен подкаст за годината. Да, може малко да си позволиме. Въпрос е да не улитаме много. Да, добре. Така. Видяхме в Абу Даби, Red Bull отново
без конкуренция. Макс Верстапен и той 19 победи. Но то Red Bull изобщо не съм ги гледал аз гледах за второто място битка. Това е така, там си имаше битка, имаше и за четвъртото при пилотите, ние си коментирахме миналия път. Като цяло Red Bull за мен това си им беше първо и второ място, само заради наказанието на Перес от 5 секунди той завърши четвърти, иначе просто се видя, че нямат абсолютно никаква конкуренция, което е плашещо и за до година. Това може би не съм чел статистики, но такъв доминантен сезон. Абсолютно такъв сезон. Това са 19 победи от 23 състезания, т.е. от 22. Red Bull единственото лошо представяне, което беше в Сингапур. Да, извинявам само, че те прекъсвам. 19 победи за Макс, което е зверски рекорд и нещо неповторимо, а общо 21-22 състезания печелят Red Bull, което е доминация. Единствената друга победа, само да спомене, беше на Карлос Сайнц в Сингапур. Да. Така и не разбрахме какво стана в Сингапур, но както и да е, нали. Този сезон, да не забравяме, само да кажем, беше сезона, в който Red Bull бяха ощетени от към участие часове в тунела, въздушния тунел, но виждаме резултатите какви са, нали? Ние си говорихме дали това ще отрази. В началото на сезона си говорихме дали ще отрази. Мислехме, че ще отрази по някакъв начин, но явно далече бяхме. Не знам. Аз се опирам на другия сезон на думите на Тото. Тото, между другото, качиха с Кристиан Хорнер една снимка, беше много интересна. Не очаквах. Не знам дали си я виждал, когато се прегърнали, успихнали, неочаквана снимка. Тото каза, че Мерцедес ще има абсолютно различна кола другия сезон. Какво значи това? Пак ли ще експериментират? Със сигурност още повече ще се доближи до концепцията на Red Bull. Но всички се доближат максимално. Тук сме си го коментирали хиляди пъти, че Red Bull вече има тази концепция и правят още по-добра и по-добра. Мерцедес не знам как биха взели тази концепция и биха я направили по-добра от Red Bull. Поне да доближат по някакъв начин, не знам, те ако тръгнат да мислят нова концепция, няма да имат време, то остават 2 години. Ако се замислиш като си пръв и ти нямаш отправна точка, т.е. ти трябва да си иноватора, защото няма никой пред тебе и ти трябва да посочиш на коя посока трябва да се получи развитието, докато Мерцедес, Ферари, те гонят Red Bull, че искат да ги изпреварят, съответно имат някаква отправна точка. Всеки път, когато свърши в сезона във Формула 1, става много интересно, защото почваме да си говорим за следващия сезон, почва да се тим принципалите почват да говорят как ще е тотално различно, ще е какво си, що си. Нали, просто не искам пак да има тази доминация на Red Bull. Нека разпечелят, но да е по-конкурентно. Като фен на Макс, искам. Аз съм сигурен, че той може да се пребори, ние както видяхме 2021 година, просто да има битка до последно, да има конкурентни автомобили, да могат поне 2 или 3 отбора да печелят състезания. Много се надявам Астън Мартин да са в това число, но Нека Астън Мартин, Макларен, мисля, че също може. Заявка има от много отбори, смисъл, според мен доста се сгъсти. Ние ще говорихме преди, че се сгъстиха всички отбори като цяло, само Red Bull избягва напред, но дано до година нещо се открие по-различно или не знам какво се случи, просто трудно ми е да повярвам, че ще загубят доминацията. И аз мисля, че е абсолютно почти невъзможно. По-скоро няма да са толкова откъснати напред, колкото бяха този сезон. Да, като цяло ще е много трудно някой да настигне Red Bull до година. Особено пък си говорихме преди как Ферари объркаха пореден уикенд тази седмица. Не знам какво ще правят до година, но тази седмица това със Сайнц беше пълна глупост. Абсолютно. Сайнц много слабо представяне. Той сега трябваше да е силен, той беше много слаб. На състезателно темпо извади някакво. Имаше така. Ама квалификация на 16-то място и то ти е важно, защото трябва да си втори при конструкторите. Абсолютно. И направи най-лошото. Нали? Нищо недопустимо. Ама както и да е. Нали? Фераришка работа. Това си им стана на тех стандарт, такива глупости я правят, но това с гумите, което направиха накрая. При цяло състезание да караш с хард гуми, 2 харда, нали, те смениха, но знаеш, че има правилник поне 2 типа гуми да използваш и чакаш кола за сигурност и то на писта, която не мисля, че толкова често има кола за сигурност. То не знам и колко избори имаш, защото ти тръгваш 16 и състезанието върви добре за хората пред тебе, то почти няма всеки да държи някакво темпо и някакъв риск поемат, нали? Да, но Ланс Строл, мисля, че само да погледна дали не се лъжа, но Ланс Строл тръгна 2 позиции зад Сайнц. Ланс Строл направи първия хард му беше към 30,
Не 30. Два харда му беха по около 20 обиколки и накрая мисля, че сложи меки гуми или медиум за последните 10 на 12 обиколки и завърши 10. И взе точки, което при положение, ако Сайнц го беше направил това, според мен може да стигне много по-напред. Защото Ферари управляваха повече скорост от Астон Мартин. Някак пак им избяга стратегията. Сметките не излезнаха общо взето в края, така че нали, той Леклер се опита нещо там. Това беше интересна идея от нея. Интересно беше, обаче тия 5 секунди на Перес, ако не ги беше получил тия 5 секунди, ще да стане много по-интересно, защото Ръсел тогава нямаше да има тази преднина. Сигурно ще стане по-интересно, но пък не знам, мисля, че си ги имаше тия 5 секунди. Всъщност, ако не се лъжа, Ръсел, нали, Леклер пусна Перес и Ръсел завърши, мисля, че 100 от Перес, от времето на Перес. Тоест 4 нещо там и 8 и 9. Да, и тук беше за много малко. По принцип второто място при конструкторите, но да, общо взето по-скоро Мерцедес си заслужаваха второто място. Имаха, те доста втората част, особено на втората половина на сезона, доста по-добре спраха от Ферари. И като цяло, нали, интересно, че беше много близка битка, пак си говориме колко пъти бъркаха стратегията Ферари, просто не знам какво. Ферари просто ако бяха по-праволинейни, щяха си задължително. Със сигурност щяха си носи по-напред. Докато Мерцедес бяха с по-лошата кола цял сезон, но винаги взимаха по-хубавите решения, нали? Да. Така че да. Аз като цяло мисля, че ако Макларен беха започнали сезона, както го завършиха, те щяха за втори. Макларен, да. Сложи им старт. Преди това беше. Абсолютно. Те до 9-то състезание Макларен имаха 25 точки, 30 точки. Само каза за първата тренировка, като си пуснах телевизора и си викам Формула 2 ли гледам, какво стана? То бяха само Строл. Да, те бяха 7-8 пилота. Гасли, Цунода май бяха. Нещо такова. И си гледам всички Макс и Чеко почиват. Викам, какво става? Да, то като цяло, предполагам, че повечето от зрителите знаят, но вече има написано правило, че мисля, че 3 пъти трябва да се даде шанс, всеки един отбор, поне 3 пъти мисля, че беше да се даде шанс на новобранец пилот. Да кара в една, поне 3 тренировки да кара друг пилот, новобранец. И само да кажа нещо, ще да прекъсвам. Ръсел си направи най-доброто време в първата тренировка, второ място го даде Фелипе Другович. Ланс Строл, пето време. Не казвам нищо, просто Другович излезе с Астон Мартин, на който бяха сложени тези инсталации, които събират данни за колата, нали, точното име как беше излезе ми от главата. Да, точно. Този човек излезе с кола с тази система инсталирана и направи по-добро време от Строл, който нямаше тази система инсталирана. Не знам точно детайлно, но да, просто малко... Теки път си го коментираме това, че... Чакай да преброя. Първите 7 места на първата тренировка са Ръсел, Другович, Рикардо, Ботас, Строл, Пиастри и Сайнц. Тоест имаш 6 в момента състезаващи се пилоти Формула 1 и 1 резервен, който е втори. Да. Трябва да се позамисля малко този човек. До кога ще е резервен пилот? Не знам, докато не им писне от рамко от бащата на Ланстрол, не знам. Просто последните няколко състезания малко повече скорост показва, но не е достатъчно това смисъл ти при положение, че толкова години си там в спорта. Идва други, че идваше Нико Хулкенберг, се завърна след едно плажуване там и почивки една година и го би 2 състезания. Просто това беше скандал тогава преди 2 години, така че много път сме коментирали Строл, така че... Просто аз дори не говоря за да замени Строл, аз просто искам да се даде шанс на хора като Другович. Шварцман в Ферари също, тия млади хора трябва по някакъв начин да се мисли как да се лансират. Със сигурност има място с тях. Например, Латифи, всеки път Латифи и Сърджент. Сърджент пак за него, между другото, направи много добра обиколка. В първата квалификация те му изтриха, нали, заради 2 обиколки даже. 2 обиколки. Това ще бъде най-добрия според мен уикенд. Той можеше да влезе в Q3, мисля, че веднъж има влизане само. Обаче това просто го изяде накрая. Той получи много интересно съобщение от Джеймс Валс на края на състезанието, иначе. Аз не го разбрах точно какво се има предвид, но Джеймс Валс каза, че е много доволен как е изградил себе си, как е показал, че всъщност се е изпълнил това, което искал отбора. Един вид
не беше как при Мик Шумахер, като напускаше Хаас. Изобщо ги нямаш тия неща. При Мик Шумахер той почна да искаше да завърти колата един път и директно му казаха, не, спри. Случай до отбор, но не знам, може би Сърджент им е много важен като спонсорите, които докарва, не знам, според мен затова си го държат. Това ме накара да се замисля, този човек до година ще го има или няма, защото бях сигурен, че няма го има. Всички си го мислихме. Обаче сега с това съобщение на Джеймс Валс, който все пак е шефа на отбора, да те защити по този начин, въпреки че той все пак е пилота с най-много грешки, най-голям разход има по неговата кола, там колко беше 4 милиона и нещо, което изобщо не е малко. И не знам, още според тебе в Уилямс какво трябва да се случи? Дали трябва да остават Сарджън? Дали всъщност този човек има скорост или какво виждат с него, какво не виждат? Не знам, те като цяло не знам от школата какво могат да извадят в момента като друг пилот и при положение, че вече последните сезон показа някакви леки признаци на постоянство, макар че доста далеч според мен от изискванията на Формула 1, според мен ще го оставят, защото ако му питат мене, не трябва да го оставят, защото има много пилоти, които повече заслужават място. Но от гледна точка на спонсори на така нататък, може би... Ама примерно, както си говорим, нали са Другович, Шварцман, Духан от Алпин, нали, примерно, казваме, че те заслужават, обаче те си обвързани с договори към вече особено след... Уилямс има единствената, не че единствена, но има като опция да използва, примерно, пилоти на Мерцедес, примерно Вести, който е Федерик Вести, резервен в Мерцедес и техния резервен на Уилямс, който ще да погледна кой беше на Уилямс резервния пилот. Ще ти кажа веднага. Зако Саливан, който... да. Зако Саливан идва при Никола Цолов от Формула 3, така че той е много мат. Не може те де факто нямат много опции Уилямс и много е възможно Сарджън да си остане всъщност. И според мен е доста така... Въпреки, че го бях сигурен, че е невероятно, но сега съм си мисля точно обратното. Добре, квалификация? Квалификацията, какво говорихме за Сайнти, че е пропуснал да влезе в третата фаза. Хамилтън дори във втората пропусна. Хамилтън той също малко слаба квалификация. А Цунода и Хълкенбърг? Цунода 6-то място. Да, Цунода. Това, което направиха... Цунода уикенда е перфектен. Просто... Алфа Таури просто избухнаха. Те последните няколко се избухват. Аз гледах така детално, ако те доста от компонентите взеха от Red Bull, но има една планка или по-скоро една чупка отзад при задното крило. И там към окачването, мисля, че не играе точно роля към задното окачване, но интересни детайли са взели там от Red Bull, които много им помагат последно време към дифузьорите, към така нататък. Не съм сигурен колко точно неща са взели от Red Bull, но това ме е помогнало много. Да, но Цунода страхотно каране при него. Просто не сме свикнали да го казваме това нещо. Той целият сезон за мен си кара добре. Той кара добре, обаче се не му стигаше нещо... Казвам го страхотно каране в Будаби, защото той накрая изкара едно състезание, как да го кажа, много... като един опитен пилот го изкара. Той вече си има опит, смисъл, вече... Има, да, действително има опит, там 2 години вече направи в трета година кара в Формула 1. Не е малко. Но той си, като го погледнеш и той си прилича на една... си като едно детенце там, една юнга. Да. Дето... Той иска си отвори ресторанче, да си такова, кара там за удоволствие. Да. Тази година обаче му се получи доста добре, смисъл, показа, че има и талант, затова е там. Смисъл... Така и затова ще бъде и до година там. Със сигурност, да. Като цяло помогна това, промяната при Алфа Таури и постоянството на Юки, така помогнаха доста Алфа Таури да се измъкнат от дъното и да се оспи в крайното класиране. Аз само едно не мога да разбера при Алфа Таури, които най-вероятно се казват Racing Bull до година. Racing Bulls. Racing Bulls. Да. Което... Интересното е, че Red Bull се говори за един бик, пък са два на логото. При Alpha Tauri са Racing Bulls и един бик на логото, което макар че това е извън... Да, но идеята на Матешит, която беше за този втори отбор в Red Bull, винаги е била това да е отбор, който да се развиват младите пилоти в него. Който няма никога да е шампион, който за него ще успех влизането в точките на който и да е пилот. Изведнъж
виждаме Дани Рикардо, ние това го коментирахме, но все пак Дани Рикардо на 30 колко години, пред Уолсън, пред Денис, пред там кой беше другия на Red Bull, Хаджар ли беше? Не съм сигурен. Хаджар мисля, че да. Хаджар беше. В смисъл, каква е идеята около Дани Рикардо, защото този отбор е за млади момчета, за развиването им като таланти. Той явно имат някаква идея за този човек. Може би ние коментирахме преди, че тяхната идея е до година максимално много компоненти да се взимат. В смисъл максимално позволено от правилниката да го вземат от Red Bull. Да, т.е. те вече искат да станат един пълноправен, но те си пълноправен отбор, но искат да станат борец за дали чак искат да се борят за победи, не знам, но сигурно искат да попречат на Ферари, Мерцедес и Макларен, може би да се приближат толкова до Red Bull, просто да им пречат там в по-предните позиции на класирането. И според мен Дани Рикардо сигурно може да им помогне за това пренасяне на елементи, за осъществяването, за данните да събере, в смисъл сигурност е 35 годишен Дани Рикардо ще помогне много повече от един новобранец за развитието на автомобила. Да, но тогава този отбор вече не е това, което е било първоначално замислено за него. Със сигурност му се губи ДНК-то, като цяло за мен аз не обичам такива отбори да има, така че... не обичам, да, и се радвам, примерно, че и Алфа Ромео като нещо, като сателит на Ферари със сигурност ще позагубят тази роля и под новото име на Ауди, под новите юрисдикции. Той се говори, че с Хас нещо общо ще има. Те ще отидат към Хас, да, но в момента аз и Алфа Таури и Хас някакси не са отбори, които може да очакваш от тях Само едно нещо ще ти кажа. Имаш отбор като Уилямс, като Хас, като Алфа Ромео, който ще стане Заубер. Изведнъж ни шейхове идват и казват, ние този отбор го искаме, и този отбор изведнъж получава чисто нови фабрики, по най-добрите инженери отиват в него, изведнъж този отбор става много бързо конкурентно способен. Така че нищо не се знае във Формула 1, нищо не се знае в който и да е спорт, виждаме какво се случва. Така просто в Формула 1 не е като... Имаш, примерно като във футбола, идва някакъв шейх, купува 10 играчи и ти до година почваш... Не е така, естествено. Защото там трябва дори да вземеш най-добрите инженери, най-добрите всички, най-добрите бази и да ги построиш. Да. Дори да го се умееш, това пак много е трудно Формула 1 успеха да дойде веднага. Абсолютно, което е част от хубавото на спорта, защото в този спорт се личи къде са най-добрите инженери. Да. И в този спорт действително зад тази кола се подписват едни хора и казват, тази кола съм я направил. Има някаква стойност цялото нещо, което се прави. В смисъл, има коли, които остават в историята, примерно Мерцедес, който Хамилтън караше, тази кола исторически е забележителна, защото все пак те е направил 7 пъти световен шампион подред, на Шумахер, Ферари. На Фетел, Red Bull, на който се кланяше това. Всичко е много работа преди това, както се говори, примерно за титлите на Хамилтън, много огромна роля игра и позицията на Шумахер там. 2 години, които изкара с Росберг, той е помогнал зверски много за подготовката на отбора за хибридната ера. Така е, имаше между другото едно изказване на Едриан Нюи, той го каза. Вика, мене 2004 година, 2005 ме питаха кой искам за... каква беше ролята на Едриан Нюи? Като в отбора? Чиф... Технически директор мисля, че нещо такова. Да, нещо такова е. Не, главен аеродинамик мисля, че, но... Не знам, нещо от сорта. Технически директор, да. И са питали, Кристиан Хорнер го казва, че са го питали Едриан Нюи или иска или Михаел Шумахер. Когато Михаел Шумахер се отказа от Формула 1. Той искал да продължи и той е казал, без да го мисля много, исках Едриан Нюи да даде. Тоест имало шанс Михаел Шумахер да е част от Red Bull. Може да даде много на тази позиция. Колкото и да не го харесвам, Шумахер просто е човек, който може да помогне за изграждането на отбор. Да, така че в смисъл много пъти сме за Едриан Нюи специално. Този човек трябва да има някъде статуя на него или да е кръстен на писта или завой, няма значение там нещо трябва да остане, защото този човек е направил наистина легендарни коли в спорта, които, пак казвам, и тук подкрепям и твоята теза, нали, че който ще да купи, който и да е отбор, ти нямаш ли един такъв човек? Да, но пък и друго, дори да вземеш Едриан Нюи, сигурно за една година няма ти направи отбора шампион. Няма да. Колко ти да е Едриан Нюи. Не, всъщност, айде да не говорим така, защото видяхме с Браун GP какво се случи, дори без шейхове. Принципно, нищо не се знае. Да, не се знае, да не сме толкова крайни, защото тогава се видя. Между другото, филма за Браун GP излезе.
Така че има какво да гледаме и след края на сезона. Абсолютно. Освен нашите други подкасти, които ще пуснем още епизоди. Трябва да ги гледате. Добре, връщаме се пак към състезанието, само... Крайно време беше. Okay. Но пък имаме много за какво си говорим. Например, Мерцедес, сега говорихме си за Ферари, Мерцедес след слабата квалификация на Хамилтън, доста неща му се случиха на него в състезанието. Като цяло прилично състезание за двамата от Мерцедес, Ръсъл направи много хубаво състезание, скорост имаха и двамата, Хамилтън се видя, че по едно време беше най-бързи пилот на пистата. Но друго нещо, което съм сигурен, че ти си забелязал, което ще те изнерви, е отчупената или по-скоро изкривената част на предното крило на Хамилтън, който си кара цяло състезание с него. Много зависи колко е отчупена, защото ако е огъната и няма риск от това да се отчупи, окей, но ако действително виждаш как прави така, нали е готова да падне всеки момент, има двоен стандарт, това сме го говорили. Имало е винаги двоен стандарт по някакви такива въпроси. Пък дали го има или просто вече се осъзнават, че беше това глупо с Хас. Аз не се надявам, но ако скоро се случи примерно с Хас или с Алфа Ромео нещо такова до година, да видим, ако наистина веднага пак накарат някой от Хас да влезе в бокс, тогава мисля, че мога да говорим за двоен стандарт. Защото примерно и ние ще говорихме с теб за Шарл Леклер, който не го накараха да влезе май. То му падна тази частта. Да, то падна частта. Всички знаем, че тази част, ако отлети назад и да събере някой с 300 км, особено тя падна тази част на правата в Мексико, където влизат с 350 км, това нещо може да много неща да направи. Ама ние видяхме една малка пружинка преди повече от 10, даже повече от 10 години, какво причини на Фелипе Маса. Да. Една пружинка тогава. Това е карбонова частица. Да. Това трябва веднага, като има контакт между някакви коли, веднага се инспектират тия коли и веднага се вземе решение. Защото това е опасно. При Хас това се случва, при Ферари не се случва. И сега при Мерцедес. Но при Мерцедес не беше толкова такова, просто... Но пак друго ми направи впечатление. Хамилтън постоянно се опакаше брейк тестът ми от Гасли, после от Алонсо. От Алонсо имаше. Да така, аз пък не съм много съгласен. Не знам, сега ще ти кажа защо. Първо искам да коментирам за Гасли. Там блокира гумата, той нямаше какво да направи повече Гасли. Аз за Гасли даже не си спомням. Гасли след голямата права, преди шикана, просто блокира гумите и Хамилтън се удари отзад с него. То там си изкриви крилото. Да. Там си изкриви. Това не беше изобщо брейк тест. Това не е брейк тест. За Алонсо наистина се видя, че той намали. Да. Но Алонсо направи също, което 2013 година Хамилтън направи в Канада, когато се опита да му открадне DRS. Алонсо беше отзад, Хамилтън намали драстично скоростта и Алонсо в последната секунда, последните 2013 в Канада, точно в последната секунда Алонсо усети и той върна гъста, за да може той да е с DRS на обратната права. Или преди това вече няма значение. Алонсо го видя в огледалата този ден в Абу Даби и намали. И Хамилтън, както знаем, той се удари преди в Макс в Сингапур, когато се решаваше в първото състезание в Саудитска Арабия. Когато се удари в Макс, имаше половин писта. Не, че нещо имам против Хамилтън, просто Алонсо не намали, той се виж отдалеч, че ще намали. Да, не е окей, не е спортсменско за мен, но знаме, че и Хамилтън го е правил, така че да кажеш, че брейк тест, не знам, смисъл, не мисля, че Хамилтън имаше толкова да се по принцип, много зависи позицията на двете коли, защото всички знаем, че колата, която е гонеща, тя винаги се движи, гледа да се движи зад. Максимално близо. В смисъл да е захванала максимално движението на колата пред нея, за да може да се възползва въздушната струя. И действително как дефинира брейк теста е когато този пилот отпред намали скоростта в сектор, в който и в част от пистата, в която няма нужда от това нещо, съответно рискува пилота отзад, нали, да се забие и да причинят катастрофа. Това стана преди завоя. Но стана, то се видя. Но той стана много гъста. Преди завоя. Да, той пусна гъста. Не мисля, че натисне спирачка, не съм гледал телеметрията, но мисля, че отпусна гъста просто и иска да направи това, което преди 10 години направи Хамилтън. Добре, че го каза, защото много е важно дали натисна спирачка или не, защото ако е пуснал гъста, той просто с всеки пилот може да пусне гъста и това си е негова грешка. Мисля, че говореха нещо, че е отпуснал гъста, не че... Представям си всяки спирам, използвате се крак, окей, нали, такива неща е възможно да се случат. Пък Алонсо като толкова опитен пилот може да го изиграе. Но ако е натиснал спирачката, за мен няма оправдание. Ако е натиснал, да. Според на мен не ми се видя да натисне, защото колата не трябва да спира резко. Знаем, че във Формула 1 от
едно от най-големите неща, които откроява Формула 1 от всички други автомобилни спортове и състезания е спирачния път. Защото такива спирачки като във Формула 1 по принцип няма в никой друг спорт. Няма и никога няма да има. Да, защото там това е спирането е зверско. От 350 км спреш 50 км за секунди там някакви. 15 метра. Може би е 15, но сигурно спират много, да. Зверско е, така че не ми се видя спирачката да натисна Алонсо. Но пък силно спусна гъста и искаше му открадне DRS. Той после го изпревари, нали, но Хамилтон го изпревари, после Алонсо си върна позицията. Но не знам, също беше към 2013. Аз затова, ако беше към друг пилот, може би нямаше съм толкова съгласен. Но знам, че Хамилтон го направи това преди 10 години. Същото сега просто му се върна. Да, Не казвам, че е спортсменско, но му се върна. Не, това са и част от интересните неща в състезания. Нали? Такива конфликти, като се създадат, да поговориш малко и ги коментираш. Нищо лошо няма в това. Въпросът е да е в рамките на нормалното. Сигурност. Ми липсва, ако трябва да съм честен, случки като тия с Фетъл и Хамилтън, които се забиват и бесни са си. Има някакъв хъс. Нещо... Ами аз си го представям само ако имаме сезон, в който Алонсо, Верстапен и Хамилтън имат шанс за победа всяко едно състезание. Тогава до убийства ще стигне тогава сигурно. И ще развали тази уж добра връзка между Алонсо и Макс Верстапен. В момента има тази връзка, защото строго определено един вид всеки си знае позицията. Нали? Мерцедес се съборят за второто място, Астън се съборят за еди кое си. Няма го... Не, аз имам предвид между Алонсо и Макс, просто че са доста далече един от друг. Да, и двамата си ти видяли ги след края на състезанието интервюто, което Макс водеше с Алонсо. Те са доста добри отношения, но знаем, че... Той Алонсо харесва Макс. Да, но мисълта ми е, че ако се борят за победи, ще е много по-различно. Да, бе, ти вече всичко се променя, в смисъл нормално е. Просто искаме всички фенове, това е ясно, да има битка за първото място и това, което стана 2021 година, просто ни показва, че може да стане и сега просто го искаме пак да стане. Да, поне до 26 до новите правила да има някаква битка по-сериозна за победи. Надяваме се. Да. Чакай само да си отворя позициите, искам да видим при конструкторите. За конструкторите аз ще почна теб, защото си беше, така ти си фен на Хас. На последно място. Как сезона? В смисъл, тази кола, която минаваше в Q3, някаква без проблем, но не беше, в началото беше една от колите, които можеше много лесно да влезе в Q3. Да, и така и не измислиха начин да бъдат конкурентоспособни в състезанието. Което е жалко, защото ти правиш страхотна квалификация и после всичко това отива за нищо. Си ги кръстиха подвижния шикан. Много от състезанията, Хас, примерно, един или от двамата пилоти в топ 10, примерно, стартира и си го изпреварят всички по 15-16. Да, което е много жалко. Не знам, дано да успят да се справят с това нещо, защото да си последен е много гадна форма. Но те имаха, в смисъл, като гледах Алфа Таури, като гледах Алфа Ромео, си викам, те никой няма ги стигна, защото Алфа Таури не показваха нищо. Обаче всичко за 2 състезания може да се обърка всичко. При толкова малко точки едно състезание има шанс по някакъв начин да стигнеш до топ 6, примерно, да вземеш 10 точки, там 8-10 точки и ти в ситуацията на последните отбори променяш много. Много променяш и жалко наистина. Защото Хълкенберг имаше по-добър сезон от Магнусен и заслужаваше повече според мен. Да, обаче наистина не намериха решение на това. Те и Ферари много не намериха решение за проблема с прегряването на гумите и деградацията. Но са доста по-напред. Абсолютно, иначе Макларен това... Макларен, аз мисля, че като най-много аз гледах най-много така като за целия сезон спрямо миналия прогреса, мисля, че не ще излъжа, но дали беше на Уилямс или на Алфа Таури, не съм сигурен, трябва да погледна пак, ще го кажем, но доста по-голям прогрес имаше при някои от другите отбори спрямо миналата година, защото пък Макларен тази година започнаха според мен доста по-назад, отколкото завършиха миналата. Много по-назад, да. Така че... Обаче... Но прогресът за годината, за сезона беше брутален. Няма да видим вторите. Ти представяш си просто това начало, което видяхме на Астън Мартин, това начало на Макларен, даже в първите 10 състезания мога да кажа смело, първите 10 състезания ти да кажеш, че Макларен ще изпревари Астън Мартин. Няма как да стане това нещо. И ето тук пак казах, в първия или втория или третия подкаст казах, ще съдиме
Астън Мартин по представянето на Строл в края на сезона и какво им е коствало. Да. И ето сега Макларен са 22 точки и изпревариха Астън Мартин за 4-то място. А до 9-то състезание около 100 точки беше преднината на Астън Мартин. Сега не знам кой ще отиде и ще пита Строл къде са тия 22 точки, защо не ги взе. Защото бяха лесни за взимане с тази кола, която взимаха. Алонсо беше на подиума, той беше 9 и 10. Подиума мисля, че 22 точки, които са за мен са в кошницата на Строл и... Това е така. И това тук, в смисъл... Ето показано просто, в смисъл, че изгуби 4-то място. Даже няма да казвам голяма приказка, ама ако си бяха дали малко повече зор, ако имат един адекватен втори пилот, те могат да се борят и с Ферари. Със сигурност. Въпреки че са много далече, нали, като точки, въпросът е, че ти като видиш, че почваш да вървиш добре срещу тях и двата ти пилота са един на подиума, другия четвърти, примерно или пети, ти се бориш с тях, докато един пилот е извън точките или извършва 10 и 9 ти си кажеш, ние ще сме зад Мерцедес и Ферари, обаче изведнъж Макларен от най-бавната кола стават бързи и адекватни и те изпреварят и ти си викаш какво стана. До година според мен ще коментираме по същия начин. Аз мисля, че Астън Мартин пак ще си разчита на Алонсо до година. Сигурно ще е така, ако по някакъв начин стигнат до това да се борят за победи, по някакъв начин някаква битка за титла или за победи, малко ще е като Алонсо. Макс Верстапен срещу Хамилтън. Защото Макс Верстапен си беше през повечето време само 2 или 3 състезания, Перес му беше зад гърба. И може би не е чак толкова, но пък предишни години спомням колко пъти Макс Верстапен се бореше с двата Мерцедеса. Това беше най-скучният сезон на Макс. Не, сигурно сега му беше най-скучният. То беше просто скучен от наша гледна точка. Според мен той ще се забавлява. Той няколко пъти, както си води състезанието и се фейка на някой завой така леко. Вика, какво стана? В Канада ще го спомняме, че няколко с смяха ще се удара. Той си го представям как си кара човека напред, обаче си е най-бърз от всички и изведнъж нещо... Просто си го представям как се умисля нещо и изведнъж чакай, аз състезавам тук хора. Той с такова спокойствие, с такъв финес си кара и си живее живота просто отпред на колоната, че не знам. Да, дори да Red Bull да не са толкова бързи, колкото са този сезон, той ще изтиска пак максимум от колата. Така че този човек просто няма сваляне от върха за мен. В момента е в зверска форма. В смисъл, той е тотална симбиоза между отбор, между стратези, между кола, между стратези и пилот. Просто всичко се е насъбрало най-доброто в момента и то се вижда, че няма кой да им противоречи. Да, абсолютно. 21 победи за отбора, 19 за Макс, просто брутално. 860 точки Red Bull. Той Макс сам става шампион дори при конструкторите. Да. Няма какво това казва всичко, смисъл, брутално. Да. Нещо друго да добави за състезанието? Мисля, че изчерпахме това. Казах го и в началото, че Перес също направи добро състезание с автомобил на Red Bull. Те за мен пак си завършиха първи и втори. Просто това, че имаше 5 секунди наказание заради това с Норис. Иначе се видя, че са брутално далече напред. Така е. Имаше писти, които малко получиха шанс и имаше някакви надежди, че някой от борите ги настига, просто не дава шанс някой ги настигне. Така че ще видим, ще си коментираме след края на сезона, ще съберем един-два пъти да коментираме какво мога да очакваме другия сезон, какво направи всеки един от отборите по-отделно. Така че има за какво си говорим и след края на сезона. Така че да сложим точка на този сезон. Според мен ние се наслаждавахме дори доминацията на Макс. Остана ли доволен ти от сезона? То си е Формула 1, ти си обичаш, няма значение какво да се случва, нали? Гледаш си, измисляш си, махаш Макс от първото място, слагаш черното тиксо и си гледаш... Интересни състезания, да. Има го и това добре. Така че оставаме доволни. Абонирайте се, очаквайте до година вече много нови неща. Също сезона за нас не е приключил, ще има още клипове, така че абонирайте се, ударете камбанката за да не изпускате нищо. Да, и коментирайте.